Здравейте, потребители на YouTube и на VBOX 7. Това е Minecraft 1.7.2. Това е втора част на ларповете, ревю на ларповете, защото първата не можах, нали, да снимам, защото малко си поиграх там нямам стройките ми, с времето си поиграх и сега да почвам от продължението на ларповете. Warp Event 2. Това е Warp Event 2. Да, даже не можете да се оставите някакви работи, ако сте много пълни. Тук няма нещо интересно. Warp Event 3. Това е Warp Event 3. Добре. То е едно и също. Warp Event 4. Добре, сега тези мога да ги разбера защо са такива ларпове. Евент. Тук за мелелие, не знам за какво. Евент 5. Не знам тук какво се прави. Какво бе? Викам, че е някаква бездъмна яма. Warp Event 6. Да, почти правилно всякъде. Вау, какво е това бе? Седно някакви черва. Мале по-спигита. Пиги. Даже не могат да се чистят. Да ги убия. What the fuck? Warp? Това е нещо също. XP Fishing. Да, това е Warp Fishing. Мали! Ето, подравяме тия. Сега да пробваме да хванем някаква риба. Чакаме да видим какво ще излезне. Нищо. Това е само когато има време, защото аз няма време. Food. Мале, сетих се. Какво е това? Чакай малко. Мале, търси чист. Сетих се, тук е Warp Food, е за да си взимате храна или да си изкарвате прехрана. Да, продължаваме с другите ларпове. Warp Jail. Warp затвор. What the fuck? Няма никой. Ето оставаше да има. Тук са клетките сигурно за... Тук не е много интересно. Тук това какво е? Мале, това сигурно му е залата за тренировки. What the fuck? Така.
Jump. И да, хора, тук скачата. Но аз не можах. Трябва да, ето, тук да почнете, там къде си скачате, тук така, нагоре, отивате там и някаква награда все едно ще ви даде. Не знам, може и да дава. Още ларпове има ли? Да, има ларп. Мега джамп. Ето трябваше. What the fuck? War. Мини PvP. Скипвам. Здравейте от начало. What the fuck? War. Net here. Недър. Мале, тук какво справи? Не знам. Но съм накосъм от съдбата си. За Майнкрафт, да. Вау. Много зловеш звук. Paintball. Да, с експорт тук играхме. Тук с нежни топки целихме. Той трябва да добави клипа, но аз не знам той какви работи прави. Правила. Мале, тук може да намерите цялата информация на няколко си тук листа, 6-5 ли се, не знам. Не лъжете за самосайта на дадата. Ако някой не спазва правила, напишете на Skype Punsi, на V3, така нататък, или Мартин. Всички правила можете да в форума, така, ранкоп, ларп, ларп 2, ларп PvP, това няма да го показвам, ларп PvP клетка, и това няма да го покажем, ларп PvP арена. Защото там има в някакви дони, може да се заклещите и до ден не се очистите, до ден ви свърши глада, не можете да излезнете от този ларп. Ларп, PvP битки. What the fuck? Това е много безобразно. Мале. Така, да продължавам, защото пак няма да стигне времето. Дупка. Ха-ха! Не, това оригиналното си PvP. Ранкс. Ранкс. Аре, Оп. От това някакво донощадие. Вау! Модафа. Само какви странни звучи. Някакви невидими хора. Лесинфо. Шоп. Обичам шопската салата. Мале, тук ви е шопа. Ето, магазина. Много малък. Не, хора, ако искате. Ларп. Скинс. Мале. Чакайте да се обмана тук, защото ме биват тръпки, като видя някакви ендърмани или други. Ларп спринт. Сигурно тук трябва да бягаме. Давай, бягаме! Ларп. И може... Не знам колко минути стана клипа, но може да